Аз вярвам, че лидерите, за които говоря, са тук, сега, днес, пред мен в тази зала. Аз вярвам, че дигиталната и технологичната индустрии са бъдещето. И през нашата камбанария аз вярвам, че това е единственото бъдеще на България. Webit Конгрес беше създаден именно заради това. Заради тази наша убеденост за това, което днес аз говоря пред вас. И само за 3 години ние създадохме бранда България като хъб за развиващата се индустрия в световен мащаб за новите и възникващи пазари. Щом всички сме тук и днес, аз вярвам, че с общи усилия ние можем да направим така, че България да не е само родният дом на Webit за световната дигитална индустрия, а да бъде най-добрата практика в възникващите пазари за интегриране на дигитални технологични решения. Не бяха много тези, които дигнаха ръка, че вярвам в това, но се надявам, че в следващите 2 дни и след това, което ще си говорим, позитивно настроените ще бъдат повече. Аз вярвам, че едно ново дигитално, истинско дигитално законодателство или така наречен дигитален закон, новата платформа за управление на държавата, дигитална такава, за която ще говоря всъщност в утрешната си презентация, уникалното геополитическо разположение на България в центъра на част от нововъзникващите пазари в света, прекрасният климат, невероятната инфраструктура, дигитална такава, най-бързият интернет, един от най-бързите, за което динаймът и нашите партньори от Intel. Всичко това са достатъчни предпоставки, за да вярвам в това, което говоря. За да могат българите да видят електронната услуга в действие. Държавата предоставя 1900 услуги на населението. Общините още 200. 2100 услуги. Колко от тях са електронизирани? Колко от тях ги получавате дистанционно? Съзнаваме ли, че електронното правителство, освен че е изключително ефективен инструмент в борбата с корупция, освен че е един ултимативен инструмент за връщане на доверието на гражданите, защото те просто ще видят една държава, която работи в техен интерес. Бързо, ефективно, безшумно в мрежата. Но и преди всичко, електронното правителство е изключителен инструмент в подкрепа на малките и средни предприятия. Даваме ли си сметка, че работните места създават? Основно там 2/3 от работни места в България са в малки и средни предприятия. Знаете ли колко е броя на малките и средни предприятия в България спрямо всички предприятия? 99,2%. 99,2% от всички предприятия в България са малки и средни предприятия. Те имат ли възможност да плащат на адвокати и служители, които по цял ден да се разхождат по гишета? Трябва ли да им причиняваме това? Аз мисля, че не. И аз мисля, че електронното правителство не е просто една фикция. То е задължителен инструмент в подкрепа на малките и средни предприятия. Резултатите ги виждате във всички тези държави, които го въведаха. Те просто се изстреляха във всички възможни индекси на планета. За по-добра бизнес среда, за по-малко корупция, за повече инвестиции. Очевадно пред всички нас какво още трябва да стане, да се падне да го свърши. Това, което наистина очаквам и за което аз работя денонощно, е ясен план, фокус, силна мотивация, ясни инструменти за финансиране и преди всичко 140 000 служители в държавната администрация, които сядат всяка дирекция, на всяка община, на всяко министерство, дефинират процесите, по които работят и ги автоматизират. Правят ги достъпни на гражданите в интернет. И знаете ли какво ще се получи? Когато администрацията седне и дефинира, тя ще ги рационализира, тя ще оптимизира.
И ние ще имаме една много по-ефективно и достойно работеща. Електронното правителство всъщност е платформа. Гражданите ще го направят. Ще пишат приложения, ще пишат жалби. И те ще участват в процеса на оптимизация. Гражданите ще припознаят държавата си. Защото 4,5 милиона българи са в интернет. Тенденцията е, че около 6 милиона ще бъдат само за година и половина. И България наистина има огромен потенциал. Не само защото сме една от 10 държави в света с най-бърз интернет, но и защото България в региона е първата държава, която наистина ще форсира изграждането на електронно правителство и ще се позиционира и като регионален лидер в тази посока. България трябва да се качи на влака на третата индустриална революция. Защото това, което господин Русев каза, това е много прав, в следващите 2 години ние дефинираме какво искаме да постигнем в следващите 10 години. Аз го разбирам. И с това работя за България 2020. Заедно с вас. Тук има представители на бизнес организации, тук има представители на неправителствени организации. България 2020 е именно този механизъм, с който ние програмираме какво ще приоритизираме и как ще си постигнем дългосрочно цели. Така че този дебат днес тук е изключително важен и за мен като президент, и за цялата държавност. България 2020 се решава през 2012 година. Ако ще правим електронно правителство, се решава сега. Ако ще правим цифрови магистрали, ако ще правим София-Тек, но София-Тек е само начало. Иновационна екосистема, той ще се случи. Държавата ще даде най-качественото местоположение. Държавата ще осигури позитивната енергия и сътрудничество между всички играчи по веригата, за да може София-Тек наистина да се превърне в една платформа за генериране и подкрепа на идеите на хората. Тези идеи могат да бъдат на професорите в университета, могат да бъдат на студенти, могат да бъдат на бизнеса, могат да бъдат на младите хора. Откъдето и да дойдат, София-Тек ще бъде една от платформите. Те да получат своята подкрепа и развитие проекти и сектори. Ще създадем със сигурност изследователски мрежи. Със сигурност ще създадем не една, много платформи. Света е широка. Когато бях в Google, те говориха, че катедралите се заменят от базара. До сега монополите, големите компании, големите държави се опитват всички да влезат в катедралата и вътре в катедралата всички правят нещо. Света се променя драматично, по тяхната логика света е един базар. Един голям базар, на който всеки може да извади това, което реши да продава. Може да се намерите един малък щамп, голям щамп, но всички са на базара. Базар е всъщност платформата. И дали е Apple Store, дали Facebook, дали са облачните технологии, дали е електронното правителство, дали е София-Тек, бъдещето е на платформите, където всеки един от вас ще има уникалния шанс да сложи на базара това, каквото той има да предложи. И не само по-отделно всеки един от вас, но и всички заедно като държава и като общество, какво можем да предложим в региона и в Европа. България е европейски шампион, регионален лидер. В коя област? Аз мисля, че в информационните и комуникационните технологии можем да дигнем високо летвата, имаме таланта, имаме потенциал, имаме миналото, можем да изковем и бъдещето. За целта ни предстои преди всичко много работа. Аз считам, че електронното правителство ще се случи. Моята мечта е също така, господин Русев, иновативни, малки и средни предприятия, които да се раждат и успяват в България. Благодаря ви много.